И здравейте, аз съм Алиски на Мама 3. Това е холто 3 или 4. Спрямо 4. Това тук е холто е за как да си направим ранг. В момента, както виждате, съм онер. Важен. Не един от най-важните. Първа точка е първа точка как да се направите онер. Принцип плагина е Group Manager. Извинете. Group Manager е го. Group. Чай, кое е бето нещо? Gер. Няма излиза нищо, знаех се. Group Manager имам няколко. Имам VIP. Имам админ, модератор и на различни. Първа точка, как да си създадете. Ще просто YouTube, защото нямам YouTube такъв ранг. Няма такъв. Грешка имам. Така, за да зададете програма, му казах, е Group Manager Essential. По-скоро се казва Essential Group Manager. Така. Първа точка е да направите, да напишете man, group, add и името на ранка може да е YouTube. Упс. То. YouTube. Как виждате, вече е сетнат. Сега, как да го даде на човек? Ами, пишем Ману, add и името на човека, после ранка, нашия е YouTube, ето вече, това ще ни изпише, ако не изпише това, значи няма такъв груп, ето груп DS е hits, както виждате. Ману Planner Groups, значи това е там командата, тук е когото искате да дадете, а тук е ранка, който сте сетнали. Аз съм сетнал вече YouTube. И нямам, както виждате, не ми пише, че го имам. Сега как да си го сложим? Пишем Ману, ама е мангра, ману, не, груп, извинете, G е като груп, man, груп, G по-скоро, add и правим фи, на в. Отделно името на ранка, наше е YouTube, YouTube, отделно префикс. Както видите, префикс имаме. Упс, видите. Префикс. Префикс пишем, за да направя сетнем ранка. Пишем те. Йоу. Тубе. С ръщи сме. Тъй. Чай, че трябва да такова. Извинете, ама сега ще дойда. И така върнах се, както виждате съм се отнал. И както виждате, това е командата. Наклонена man groups add отделно ранка, отделно префикс, отделно префикса. Извинете, май тук ти има едно да е. Enter. И ни списва това. Няма значение кой. И както виждате, вече имаме ранка. Сигурно сега се чудите как да сложите и правата.
Това е вече много трудно. Иначе там есенциал най-различни плагини ги има. Значи, командата по принцип е man, groups, g, add, права, по-скоро p. Отделно, b ранка, отделно правото, може ще е essentials, точка spawn. Хората да идват на спауна, както видите, вече моят е даден. Сега warp и после kit точка dtos kit not here, notch, значи notch. Ето май беше, notch. Нищо, и накрая какво да добавя? Color. Нищо. Color. И сега, за да пиша цветно в например, някъде в чата в Minecraft пишем essential.chat.color. Color, както виждате, вече е добавен. Какво друго да дадем? Например, за да могат всички ранкове, всички права, ако някой не го знае, се добавя звезда. Например, сега ще дам всички права. Ето е така. И те ще съм owner. Това е тъпо. Но няма да го правим. Сега за Game Mode. Някой може да си помислят да пишат само е така гъма. Но не се пишете, а трябва да пишем GameMode. Game Mode. За Fly. FLI. Друго, какво можем да пишем? За табелите забравя как беше за табелите майто. Sing. Абе, как се пише табела, Пак? Как се пише табела? Sing. Аз го бях написал. Сигън. Точка. Креате. Фре. Креате. Точка звезда. Звезда. Готово. Това е такова правило. Да, видеото, дайте видео колко стана голямо. Да, не е много голямо. 8 минутки. Да, в принцип това беше цялото видео. Сега ви демонстрирам, че да действат командите. Ето виждате диопвам са. Както видите, вече трябва. Само имам този ранг, ютубер. Гледайте, че имам геймът 1. Вече го имаме. Както виждате, имаме спаун. Имаме warp. Извинете, явно не съм добавил warp-ове. Явно не съм дал warp-овете. Warp. Звезда трябваше да напишем. Но имаме кит само. Иначе всички кити са ми. Китос, кидотос, китноч, китвойвер, китколор. Но вижте сега какво ще ми даде само. Юлет кит. Но аз мога да си дам кит дотос.
Ой, как пише ТОС, ТОС. Пак е? ТОС. И явно не съм го нямам. Да, това беше от мен. Аз бях Малиския и чао.